Днес, 10 октомври, е Световен ден на психичното здраве. Целта на този ден е отново да се обърне внимание на грижата за психичното ни благополучие и на информираността за проблемите на психичното здраве, тяхната превенция и терапия. За съжаление, тази годишната тема на този ден, посветена на достъпа до услуги за психично здраве при катастрофи и извънредни ситуации, се оказа актуална за Русе и региона, а и не само. Катастрофалните събития и извънредните ситуации влияят изключително много върху емоционалното състояние на някои от засегнатите хора. Някои от тях преживяват силен психологически дистрес, който би трябвало да отшуми във времето, но пък при други може да се стигне до развитие на психично разстройство. Знам, че при бедствени ситуации от първостепенно значение е спасяването и съхраняването на човешкия живот. Но смятам, че приоритет трябва да бъде и оказването на психологическа подкрепа на засегнатите хора от извънредни ситуации, за да могат те по-лесно да се справят, а и да няма дълготрайни последици върху тяхното психично здраве. Искрено се надявам, че занапред държавата ще осигурява подкрепа, финансиране и специалисти, които да оказват помощ във всяка една спешна или извънредна ситуация. Защото оказването на психологическа подкрепа в извънредни ситуации също може да спаси живот.